Художници и студенти по изкуствата оживиха планинското село Косарка с творби, които изработиха от природни материали. В селцето изникнаха къщата на баба Яга, риби, огромни прилипи и самодиви от дърво и камъни. Ето защо. Някога габровското село Косарка било прочуто с дюлгерите, учениците на майстор Кольо Фичето. Тогава наброявало над 700 жители. Днес обаче са останали едва 50-ина. За да го оживят отново, творци и интелектуалци от планинското селце организират пленер. Те са концептуални артисти и те задават въпроси, на които селото може да отговори. Какво му трябва всъщност на човек? Една забравена липова попара, сила от каменните зидове, малко миризма на старо и едно голямо приятелство. Нещата тръгнаха всъщност тук от местната общност, както се казва, от местната общност за местната общност, тъй като имам приятели тук в селото, които така имат интерес към нещата, които правя аз и съответно колегите ми. Работим с материали, които намираме на място. Тъй като в така едно старо село винаги има неща, които са оставени някъде, които са непотребни, които, примерно, дърва, които гният или неща, които тук са свързани с самото място. Участвам с акварели, които всъщност се работят като в моята практика. Акварелите са плод на моето виждане за това пространство, от което доста години живеем. И са насочени с различни елементи, детайли, спомени, впечатления, които са от именно от Косарка. С ентусиазъм и фантазия студентите сътвориха истински шедьоври от природните материали. Не крият, че творбите им често са повлияни от приказния фолклор и митологичните персонажи. Аз изхождам от митологичния персонаж на баба Яга, като идеята ми беше да направя концептуална къща на баба Яга върху дърво. Като използвам материали от природата, като най-вече изсъхнали дървета. Също и имам концепцията леко хумористична, която е баба Яга къща, защото по селата само баби вече са останали. И съм много повлияна от самодивите точно по селата и тия неща. И съм взела стар кирпич, който разводних и го използвах като глина и съм направила лица с различни емоции, които мисля да поставя някъде в гората. Вече всеки избира изразната форма, интердисциплинарен пленера, поради което така имаме и хора, които се занимават с живопис, имаме и хора, които работят в пространството и с концептуални форми. Моята творба представлява два или три прилепа. Исках да хвана този аспект на селската среда, която е изоставена, нали, този помрачения аспект. Нали. Влизаш в стара къща, всичко се разпада, мрачно е, има прилепи паяци, всякакви гадинки. И да, този, може би, дори може да се каже самотен момент. Нали? Така за радост на местните хора творбите превръщат Косарка от самотно в магическо място. А организаторите планират до година пленерът да се разшири с нови участници и да стане традиционен.